Не сугестирайте децата си. Аз съм Живко от Самурай Доджо Варна и Партиджак, човек с 22 годишен опит в работата с деца и родители. Много често виждам родители, които казват пред други хора за децата си: "О, той е много див. Ама той не може да прави това, защото е малко слабичък. Как беше моя? Малко е такъв, не знае ляво-дясно, ама оправя ли се? Той не яде картофки. Той няма да играе, защото много се страхува." И децата изпълняват това, което казват родителите. Ако родителя говори пред други хора, че детето е плашливо, то е плашливо. Ако му вдъхва кораж, то има кораж. Имам много случки в моят опит, в който родители пречат на децата да се включат в дадена игра, защото им казват какво не могат да правят. Например, едно малко детенце, което беше на 4,5-5 години, държи майка си, майка му го държи за ръката, тя го защитава, разбира се, с най-голямата любов, която има в себе си, и казва: "Аз идвам с него, защото той много се страхува и много се притеснява, не иска да играе сам." Тогава аз го погледнах и казах: "Ти бебе ли си?" Момченцето веднага: Не съм бебе." "Голям ли си?" "Голям съм." "Силен ли си?" "Силен съм." "Можеш ли да играеш с децата?" "Мога." "Добре, кажи на мама: Мамо, сядай си, аз ще остана с децата." Детето се обърна, каза: "Мамо, сядай си, аз ще играя с децата." И майката беше в потресено, с мокра парцал си я пляснал. Просто защото нейната роля на защитник, каквато тя играе за детето, вече беше разрушена. Но знам, родителите правят всичко това, защото се чувстват добре, защото се чувстват грижовни, но дайте шанс на децата си да правят нещата сами. Дайте им шанс да изграждат самочувствие, като много важно, вие не им казвате какво не могат да правят. Разбира се, има родители, които казват твърде на децата си, им повдигат самочувствието с неща, които те реално също не могат да правят, така че трябва да се намери баланса, но да се подкрепя усилието. Браво, успя. Отсервирай си чинията, а не внимавай, ще падне ти с тези кривите ръце. Отсервирай колкото можеш. Направи си сандвича сам. Помагайте му. Лека по лека, първия път ще направи мазало. Не му казвайте: "Няма да ти дам да правиш, че аз по-бързо ще го направя, пък ти ще направиш всичко, да Рамадан." Оставете го. Нека да опита. Веднъж, втори, трети път. Насърчавайте опитите му, за да стане той по-силен и по-вярващ в себе си, което, разбира се, ще доведе до това да бъде по-успешен в собственият си живот. Аз съм Живко, Самурай Доджо Варна и Партиджак Варна. Може да следите и другите теми, които качвам.